ми пяла. Браво! Кой иска, че детето бяга до сега? Какво искате от него? Много Браво, хубаво. Моняче! Друга песничка знаеш ли? Много хубави песнички. Айде, Има ли такава песня? Она е готината песничка. Капитана да приплува океана с пареход. Тут-тудут, с пареход. Тут-тудут. Тръгна Рачо капитана да приплува океана с пареход. Тут-тудут, с пареход. Тут-тудут. Тръгна Рачо с 300 раци, 300 опитни моряци. Тръгна Рачо с 300 раци, 300 опитни моряци. Браво, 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 браво. Браво на Моните. Хайде ми ходиш. Ти не се ли уморила, Лилю, да бягаш? Те са Леляни, много ти годни бе. Хайде ми ходиш. Много те гони, но много те хваща. И хич не може да Хайде те ми стигне. ходиш. Айде, ще Ела ти да ти хвана. хвана аз. Ма като те хвана, какво ще стане? Ще има ръба, не ще Ще ти ръбна дупито. Хайде ми ходиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. 10 За И какво? 10. и 10, да, също. Хайде бъблеш. Тук почиваме сега, няма да се гоним. Махайте се тук с тия цигари, бе. Много ме рисах чул. Ело, хайде ми ходиш. Да, ние направо сме дошли.